На латински, уважаеми зрители, думата терор буквално означава страх. Тероризма е понятие без приета, така да кажем, международна дефиниция. Самият термин и производните му са използвани за първи път през 18 век за определене на насилствена мярка на правителството, когато по време на Френската революция е бил обявен едногодишен терор на конвента, свързан с задържането и убийството на всички причислявани като контрареволюционни лица. Едва от 80-те години на миналия век, обаче, свързването на тероризма с мас-медиите го превърна в световна, така да кажем, политико-военна стратегия, която след злощастния 11 септември 2001 година, за което говорихме в началото на предаването, придоби нови чутовни размери. Как тероризма промени нашата съвременност? Кои са неговите форми? И как можем да му противодействаме? Може би един от най-важните въпроси. Затова ще разговаряме на връх днешния 11 септември с професор доктор Красимир Методиев, почетен консул на Израел в България, както и организатор на международният семинар по контратероризъм. Добро утро, професор Методиев. Добро утро, благодаря за поканата. Не за първи път в нашото студио. Коментирали сме и преди темата за тероризма, но днешната дата така също ни дава повод да обърнем внимание на този проблем. Какъв спомен пазите от 11 септември 2001 година? И къде ви хвана всички тези събития? Преди всичко, нека да спомена, че след няколко часа целият свят, демократичен свят, ще сведе глава в знак на почет към над 3000 жертви и над 6000 ранени. Това е най-големият по мащаби терористичен акт в историята на човечеството. На самия ден, 11 септември 2001 година, бях в Берлин на един конгрес и в кафе-паузата с мой приятел, професор от Норвегия, гледахме телевизора, на който изведнъж даваха как един след друг два самолета събарят кулите в Нью-Йорк. И даже си говорихме с него в първи момент, викам, снимат някакъв филм, снимат, викам, вероятно. Обаче печалната истина се оказа много по-трагична и вече станахме свидетели на това, за което току-що ви обявихте. Тероризма обаче не започна с датата 11 септември, както и така анонсирахме в началото. Каква е неговата история всъщност? Тя е доста по-назад във времето от това, което ви споменахте, защото има данни за използване, примерно, на заразени с холера одява, които още по времето на освояването на американския континент са били подарявани в кавички на индианците. След това имало други пък случаи, когато заразени с чума животни са били хвърляни с катапулт през крепостните стени на редица крепости в Европа най-вече. Така че данните за използване на начини за всяване на страх, както ви споменахте много правилно, самия термин терор, не са от вчера, не са и от оня ден и няма да бъдат нито днеска, нито утре. Те ще продължават, за съжаление. И ние трябва да имаме една изключително добра организация и готовност да посрещаме такива събития. Да. Но може би наистина след 11 септември така този проблем доби много по-големи размери. Да, разбира се. И ние сме ежедневно едва ли не вече свидетели на, дори ако искате, преди два дни. Всеки ден четем. Този акт на насилие от страна на един афганистанец, който с нож намушква 7 човека, двама от които почиват, другите ранени. Между другото, това не е единичен случай. Напоследък, както и ви споменахте, зачестиха страшно много такива ситуации в Европа, най-вече в западноевропейските страни. И аз се учудвам на тая криворазбрана самарянщина, на която са подложени медиите в Западна Европа, когато се случи нещо такова, първото нещо, както и оня ден по този случай, чета, но това не е терористична. А какво е тогава? Какво е, когато един ислямист от Афганистан в случая напада с нож 7 човека с желание да ги уби и крещи Аллах Акбар? Какво може да е друго, освен терор? Да, защото и много често, между другото, когато има такива събития, версиите са, че не е терористичен акт, че те му редовно. Което е, за мен е една груба грешка от... На кое го отдавате това? Защо? Не само терминологичен аспект, ами една груба грешка по отношение на приспиване бдителността на населението. Ние сме свидетели в България това, което на нас не се случи, защото ние и до тогава събитието в Бургас и след това, и дори и в момента,
сме едва ли не отново в едно състояние на безтегловност. Ние си мислим, че всичко около нас е спокойно, всичко е добре подредено, че няма опасност от тероризъм, което далеч не е така. Затова се случи и това в Бургас. Кои са терористите днес, професор Методиев? Терористите днес са организации, които искат да насаждат страх, искат да насаждат безредици в демократичния свят, искат да насаждат радикален ислям. Това е истината. И организации като Алкайда, Хизбула, Ислямски братя, Ислямска държава напоследък създават изключително тежки проблеми в редица територии по света. И за съжаление Европа не е изолирана по никакъв начин, а пък ние сме в Европа в крайна сметка. Оградени сме от граници, с които би трябвало, през които би трябвало да навлиза този бежански поток, а с бежанския поток навлизат и терористи. Ние сме говорили и преди с вас за така наречените спящи клетки. Точно това ще я да ви кажа. Да, спящите клетки са подготвени терористи, които проникват заедно с бежанската вълна. Това са хора, които са високо интелектуално подготвени, с финансови средства. Той се установява, може да стане ваш съсед, може с вас да си пие кафето сутрин и да се държи абсолютно нормално и културно, но той е подготвен за действие. След 2, 3, 4 години дори, когато му се даде сигнал, тая спяща клетка вече се събужда, активира се терориста и той започва да действа. Как може да бъде спряно това? Много трудно. Даже аз си мисля, че по начина, по който терора в момента действа по света, ние винаги сме назад от него. Те са едни гърди пред нас, терористите, защото ние не знаем в момента те какво подготвят. Ние можем да действаме тогава, когато вече настъпи събитието. И това, което настъпи в Бургас на летището, на нас не беше една много силно мигаща сигнална лампа, какво трябва да направим. И не случайно ние след това събитие в Бургас с Медицинския университет Варна и с посолството на Израел създадохме организация за ежегодните уъркшопи по контратероризъм, в които привлякохме едни от най-големите експерти на света от Израел, от Института по контратероризъм в Херсля, за който след малко ще споменем, тъй като премиера Борисов беше там. Съвсем наскоро, да. Да. Също от натовските държави, също от представителите на Американското посолство в София. И това е един от начините ние да получим известна подготовка. И аз смея тук да твърдя и го заявявам най-декларативно и отговорно, че Варна в момента в България е най-подготвения град за отговор евентуално на терористични атаки. Тъй като Медицинския университет с създадената организация и с провеждането на ежегодните уъркшопи по контратероризъм, включително практически занятия, включително демонстрации, вие бяхте свидетели на това, което направихме последните години, ние имаме една система за готовност, която е далеч над националното ниво. Това го заявявам най-отговорно. И го заявявам най-отговорно поради това, че самите израелски експерти, които присъстваха на тия наши уъркшопи, и те бяха всъщност главните модератори на уъркшопа, те самите признаха след практическите занятия в последните две години, които проведохме, че да, Медицинския университет Варна и град Варна в момента са с една изключително добра система на подготовка за реакция при евентуални терористични атаки. Имате ли така, чували сте така информация да има подготвени или подготвени терористични актове? То ако има такава информация, ще има и контрадействие, разбира се. Това е. Случвало ли се да. За съжаление, това е, че, както споменах току-що, терора винаги се подготвя от хора, които искат всичко това да бъде засекретено, за да може действието. Самия начин на терористичния акт, какво означава? Това означава един масов страх, масови безредици с масови жертви. За да постигна този ефект, терористите искат това всичко да бъде подготвено в по-секретен вариант. Ако те го обявят като намерение, примерно военно действие, да речем, както бяха последните Първа и Втора световна война, както и сега са военни конфликти тук-там е по света, това са военни конфликти с рутинно, с традиционно оръжие, което няма как да се прикрие. Примерно един танк, може ли да го скриете? Или пък цяла рота войници, които нападат в определена посока.
Докато терориста това не го прави. Той не демонстрира своята готовност, той не демонстрира това, което вече е извършено като организация. Той действа. Но тук идва и ролята на службите, всъщност. Ролята на службите е изключително важна и аз трябва да заявя съвсем декларативно отново, че редица случаи на подготвени терористични актове по Европа, най-вече, особено в Франция и в Германия, най-вече във Франция, френските специални служби имат изключително добра подготовка и те само за последната една година, по наша информация, са предотвратили над 100 подготвени терористични акти в различни зони на Франция, което е от една страна един плюс, но от друга страна също знак на тревога. За да предотвратят над 100 акта подготвени за терористични атаки, това означава, че терористите не спират. Те не само не спират, ами те подготвят нови и нови акции. И това е само за Франция, говорим. И това е само за Франция, като пример давам. Иначе подобни актове са осъществени като намерения и са реализирани като такива, в смисъл специалните служби на други държави също са успели да предотвратят подобни. Включително и у нас има предотвратени и подготвени терористични актове. Това ще я питам за нашите служби. Как... Което, разбира се, не се оповестява и така е редно, защото ако ти оповестиш по какъв начин правиш превенция, терористът ще намери начин да превъзмогне тая превенция. Така че... Но проблема с тероризма е глобален, проблема с тероризма не е решен и аз се опасявам, че той няма да бъде решен в скоро време, освен ако не се намери начин за общо политическо решение на световно ниво. Да. Този ред на мисли, каква е ролята на България? Пак ние сме и страна членка на НАТО, на Европейския съюз и външна граница на Съюза за противодействие на разпространението на радикални идеи. Нашата роля? Нашата роля, как бих казал, от една страна е силно положителна, защото ние сме едно демократично общество, което дава свобода на религията, свобода на политиката, свобода на бизнеса, свобода на изявата и на хората в обществото. Но от друга страна, понякога прекалената демокрация, прекалената, както старите хора наричат, свободия, води до там, че хора с радикални идеи, с радикални намерения, доста по-лесно биха могли да ги реализират. И това най-вече касае тероризма, защото в крайна сметка, ако в едно отворено демократично общество имаш право на движение, право на работа, право на учени, каквото пожелаеш, искаш да направиш и го правиш, по същата схема терориста, който е внедрен като такъв в дадената държава, в случая за България, понеже говорим, той може спокойно да реализира своите намерения, без да може да бъде предотвратено това, което той замисля. Тоест едно демократично общество, предпоставките за тероризъм? Ами, дано да бъде разбран правилно, но ако се върнем в годините назад, вие самия си спомняте добре какво беше Либия при Кадафи. Ето, Кадафи беше човек, който наистина беше абсолютно вреден за демократичното общество, но пък Кадафи с политиката, която той правеше в Либия, той не допускаше нито бежански вълни, нито терористични актове, нито нищо, което би могло да бъде вкарано в руслото на терористични намерения. Аз, не разбирайте ме правилно, нито го защищавам, нито бих бил негов... Да, давате пример. Давам пример обаче, защото когато в една държава, която би могла да бъде център на развитие на терористични групи, както например Йемен, в момента Йемен е държавата, която е с най-висок риск, тъй като там най-често се подготвят терористичните групи. Включително и спящите клетки, за които говорихме преди малко. Там има специални лагери, специални места в Йемен, в които точно това е начинът на подготвяне на терористи. Защото в Йемен просто няма силна власт. Където няма силна власт, където няма демокрация, където няма контрол на това, което различни групировки биха могли да планират и да реализират, настъпва хаос, настъпва безредица, настъпва терор. Настъпва терор. Казахте, никой не е застрахован от тероризъм. Има обаче държави като Швейцария, да речем. И тя ли не е застрахована? Които... Аз поне там не сме чували да има подобни актове. За съжаление, никой не е застрахован. Аз ще ви дам пример с една друга държава. Примерно Исландия, където бях преди една-две години.
Трябва да ви кажа, това е една невероятно спокойна пасторална държава, в която даже на летището никой не ти иска документи, което беше много странно. Исландия е на абсолютно, как да кажа, стерилна държава по отношение на тероризма. Но ако терористите решат да направят нещо и там, примерно, знаете от годините назад, че там бяха срещите на Рейган Горбачов в Рейкявик. Ами ако има такава среща и терористите искат да направят нещо грандиозно, те биха се насочили и натам. Няма застраховане. И понеже обществото в Исландия е изключително добронамерено, пасторално, приемата като и приятел и неподготвено, за... мисля, че не би било проблем терориста да реализира нещо, което... Даже твърде лесна мишена, да. По-скоро да кажем. Сега да поговорим малко за Израел и за град Херцлия, форума, който се проведе там, да. Посещението на българския премиер. Кои бяха така основните акценти? Ами, Херцлия е един от новите градове, бих казал, в Израел, защото той е на север от Тел-Авив, на около 10-15 км. Много бурно развива се град, в който основното население са израелци и евреи, пристигнали от бившия Съветски съюз. Най-вече там, по-често на улицата ще слушате руска реч, отколкото иврит. И там се намира Института по контратероризъм. Това е институт, който е практически академията на подготовка на контратерористични акции. И неговия директор, професор Боаз Ганор, беше наш гост, между другото, във Варна. Вие си спомняте, че преди 4 години, да, на един от нашите въркшопи, той беше основен лектор, основен модератор. Аз имам привилегията и честа да съм приятел с професор Боаз Ганор. Ние се срещаме много често при моите посещения в Израел и специално в този институт по контратероризъм, в който всеки септември се организира годишния така наречен самит среща, посветена на тероризма, на която присъстват експерти от цял свят. И всеки септември се организира в зависимост от това кога е еврейската нова година, една седмица преди еврейската нова, както тая година. Тази година еврейската нова година беше на 9 септември, а въркшопа на Института по контратероризъм беше от 3 до 5 септември, на който участва и нашия премиер. На този въркшоп аз съм участвал 3 или 4 пъти, дори съм водил мои колеги от Медицинския университет Варна и от община Варна, дори кмета на Варна водих на един от въркшопите там. Това е наистина един институт, който би могъл да бъде полезен във всяко едно отношение на всяко едно демократично общество. Нямам предвид само на България. Защото ние успяхме в годините по време на организиране на нашите въркшопи в Медицинския университет Варна да доведем, ако не се лъжа по мои спомени, най-малко 5 или 6 от експертите на този институт. Начало с професор Боаз Ганор. И те бяха нашите основни ментори тук. И за мен най-големия комплимент беше, когато те, преди 2 години, когато приключихме едно много голямо практическо учение на територията на Света Марина, на университетската болница Света Марина. Вие бяхте тогава с хеликоптер, с линейки, направихме едно показно практическо учение за действие след терористичен акт. Точно нашите приятели, смело мога да кажа, защото наистина те са наши приятели и колеги от Израел, дадоха една отлична оценка на това, което ние сме направили. И това беше голям комплимент към Медицинския университет Варна, към ръководството на университета, към посолството на Израел, защото те бяха наши партньори в организиране на тия въркшопи. И мисля, че ние постигнахме едно много добро ниво, точно благодарение на нашите израелски приятели. Веднага обаче трябва да добавя, че освен на експертите на Института по контратероризъм в Херцлия, на нашите въркшопи участват редовно и експертите от болниците Рамбам в Хайфа и Хадаса в Йерусалим, тъй като техните звена за действие след терористичен акт са най-високо квалифицирани, да. С изключителна подготовка. Аз съм бил много пъти свидетел в Израел, където вече 27 години имам работни програми и проекти и госпрофесури в тия болници, които споменах, и съм свидетел на това, което там правят. В този ред на мисли, като заговорихме за България и Израел,
взаимодействието между родните и израелските служби, на какво ниво е, как го оценява? Ами, факта, че преди месец в посолството на Израел в София беше организиран поредния практически семинар на експертите от Израел и посолството на Израел в София с нашите специални служби. Говоря достатъчно недвусмислено, че ние имаме пълно единомислие и единодействие най-вече. И това най-вече пролеча, между другото, тогава беше, както споменах в началото, една от първите сигнални лампички. За съжаление, трагичното събитие на Бургаското летище беше един пример на старта на много активното сътрудничество и колаборация между нашите израелските специални служби. Защото аз бях там по време на разчистване на събитието, както се казва, нали? След събитието. Веднага след това на летището в Бургас и видях по какъв начин израелските специални служби, които пристигнаха с три самолета един след друг, не само специални служби, те дойдоха от техния магент, това е Червения кръст, дойдоха и специализирани звена, дойдоха и хора, които отговарят за действия в такива подобни ситуации. И тогава на място бяха първите активни контакти, в смисъл практически вече контакти в действие, защото събитието беше се случило вече, между нашите и техните специални служби. И мисля, че от тогава насетне, благодарение на тия практически семинари, които се организират в посолство на Израел в София, ние постигаме доста добро ниво на ноу-хау. Ще има ли тази година 6-то издание на международния семинар контртероризъм у нас? Ние от тази година, практически 2018-та, вече въведохме един нов режим на организиране на този форум. По предложение на ректора на Медицинския университет, професор Иванов, което между другото беше изключително адекватно и логично решение, ние решихме да обединим курса едноседмичния за обучение на нашите стажант-лекари по контратероризъм и природни бедствия с уъркшопа, който организирахме. И тъй като това го правим в месец март винаги, последните две години имам предвид обучението на стажант-лекарите, по предложение на ректора и ръководството на университета решихме да ги съвместим. Така че следващото ще бъде март месец до година 2019, на което пак ще бъдат поканени израелските ни партньори като модератори, пак ще бъдат поканени експерти от натовски държави. И в рамките на една седмица ние провеждаме целия курс обучение на стажант-лекарите. Това са студентите по медицина от 6-ти курс, които са буквално месеци преди дипломирането. И между другото, изключително удачна е тая форма и веднага искам да кажа, че това е пак комплимент за Медицинския университет Варна и за град Варна, защото никой друг в страната все още не е стигнал до такова решение. Обратно, даже имаме предложение от ръководствата на медицинските университети в Пловдив, Плевен, които биха искали да вземат от нас постигнатото до тук и да приложат и те подобно обучение. Което е много добре. Тъй като ние това, което правим тук, е уникално. Наистина е уникално и аз от името вече моите две позиции, едната ми позиция е почетен консул на Израел и представител на посолството на Израел в България, а от друга страна пък съм професор в Медицинския университет Варна. Мисля, че съвместяването на тия събития, въркшопа с обучението на стажант-лекарите при нас е изключително удачна форма. Изключително много ви благодаря за този разговор, професор Методиев. За съжаление, обаче времето ни приключи. Желая ви успех. Ами, благодаря и аз и след 2 часа и половина ще сведем глава в едноминутно мълчание в памет на над 3000 жертви, над 6000 ранени при ужасния терористичен акт в Нью-Йорк. 11 септември. Благодаря ви за това гостуване.